Левски срещу Хебър. Прехвърляме се директно от международните полета на Герена. Левски отпадна от Хамрун Спартанс, след това жалбата пред УЕФА бе неуважена и с едно изречение бе казано, че няма как да се преиграе матча, въпреки че поне според мен и според всички всъщност видимо е, че имаше формално нарушение на правилата. Но това вече е отминала тема. 1-1, първо по време, крайен резултат и над 2,5 гола за 2,35, защото смятам тук, че сините трябва да повдигнат малко оборотите и да не повторят матча с Пирин.